здравейте хора! Днес ще играем CS с мой братовчет. Така че, нека въобще да не се бавим, ами направо да започваме. Чай сай, да си взема ли направо сега оръжие? Да, да взимам си. Това е warm-up. Да, окей. Все пак взех си някакви оръжия. Да, това си имам пари. Чай съм. Тук ли си? Тук ли си? Тук ли? Тук съм. Ето ги! Ето ги, ето ги! Ето го. Един е там, един е там. Един е там. Ето го, ето го! Е, там е, там е. Не! О, не, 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 не. Умрях. А, и ти умря. И ти умря. Сега вече започваме истинската ли игра? Да. Окей. Първи рунд нямаш пари. И окей. ще си купи револвер. Стана ми лош. Купи си броня. Само броня. Добре. Обикновена броня. Да, окей. Така. Готово. Явно отиваме към бето. И си или лов. Добре, изваждам пистолета. Аз съм с бомбата. О, шит. Шит. Ето го, долу. Ето ка имате. Внимай. Стой. Няма. Излез. Убиха го, да. Не. Етам. Да. Да. Това беше гадно. И ти умря. Да, после. Окей. Сега пак тук нищо не си взимам. Сега, да, не купувай, защото загубихме рунда. Де факто нямаме пари. Добре, ще си взема само една броня. Така става ли? Като цяло не купувай. Цяло не купувай. Добре. Пестим пари. За следващия рунд. Да. Когато вече ще можем да купим. Добре. О, майко! Етам. Видя го. Стой, аз ти имам горе. Не мога да се кача! Не мога да се кача, стой. Къде? О, шит, ето съм. Тук съм! Помощ! Окей. Това беше гадно. Това е доста гадно. Чакай. Сега вече тук мога да си вземам, нали? Да. Добре. Ще си взема така. Готово. Накъде? Давай тук. Към бъто ли отиваме? Добре, и аз отивам към... Това. Стой. Ти къде си? О, как го снайпнаха! О, не! Помощ! О, мале, как стреснах. Не, аз съм дет. Откъде ме убиха? Беше пред теб. Добре, това беше много тъпо. Стой сам. Ще взема... Ма това пъде... не! Аз съм имал малко пари. Нищо, брат, и това става. Окей. В смисъл, това ми е едно от любимите, така че... Има ТВП на мид, оранжевия сега. Да. О, майко! Права видео. Да, пак умрях. Добре. Мисля... След тази игра... Да, след тази игра, да. Стой. О, шут. Добре, това не е добре. Аз нямам пари. Това не е добре.
Стой. Там ли са? Там ли са? Да. Добре, стой. Стой. Ама убиха ли ги? Убихте ли ги? Аз не Да. участвах. Окей. Да знам дали съм... О, шут. Граната! Не по нашия. Нямаше как, трябваше да ги убия. Стой. Макс, я, ела насам. Ела към мен. Ти къде си? Чай, че Или не те отиваме виждам. на бето. Не, идвай към мен. Отивай на Б. Добре, ето те. Аз те виждам. Тук си. Отивай към Б и Добре. плантвай бомбата. Добре, чай. Тук съм. Бързо. Как? Добре, бързо. Отгоре ти идва, отгоре, ще дойде. Чакай. От- Там го виждам. Там го Да. гледам. Ето го. Не, това е от нашите. Лъчето не ми е... Контрол не ми работи. Какво става, бе? Не мога да клякам. Я излез. Не, мога. Ето. Аз докато се виждам дали клякането ми работи, то вече умрях. Вау, окей. Ти имаш 4 кила. Ще взема един флашбанк. Добре. Стой. Давай. Я На камата. Да. Чай да си извадя ножа. Флашвам 3, 2, 1. Можете да идете. Вие сте. Добре. Там са в... О, шит! Граната. О, да, аз умрях. Това беше ужасно това. Добре, и ти умря, останаха само двама. Има ли такова? Има ли да се бием един друг? Аз и ти ли? Да, има. В смисъл, да, като се стреляме и да има демидж. Има? Да. Окей. Да. Имаш да режеш. Да, ще режа. Добре. Започва... Чай, ще си взема... Не, флашбанк не може да взема. Айде. Взимам бомбата в мен. И... Когато излизате, казвайте. Стой само къде си? Ето ме. Стой само една секунда. Стой на едно място. Добре, и мен ме убиха. Човек, и мен ме убих, спокойно. Извинявай, че те убих. Поне провери дали има Friendly Fire. Като ме напълни с олово. За което ти благодаря. Извинявай. Не мога. Ще се разплача. Просто исках малко да се позабавам. Да знаеш, че за това се кикват преди. Знам, извинявай. Нали? Извинявай. Да знаеш. Само. Не, извинявай. Повече няма да направя. Не, дей да ми се сърдиш, нали? Моля те. Това е просто една игра. Дали няма да ми се сърдиш? Не. Добре. Ох, чай. Малко. Добре. Са, аз не мога. Това аз съм беден. На куче.
Супер беден съм. Давай. Аз съм беден като полска мишка. Аз имах 50, имах... Фок. Как мога да се хилна? Окей, ти ли го направи? Не. Аха, а защо ми изглежда на екрана? Ти си ме убил. Добре. Ако искаш. Нали? Добре. Стой сега. Това гръм. О, майка! О, това беше доста добре. Добре, айде. Сега, взимам си... Това никога не съм го пробвал. Пробвай. Добро е, бе. Само не се цели в хора. Ама не се спами. С него ужас. То се спами, ама не се задържа. Да, мога така да... Стой, тук. Ето ги! Да, мен ме убиха. Давай. О, ама скина е много хубав на това ти. На... пистолетчета. Си взема сега. Искам... 3400. Вземи си турбаури си самоличиш, що целеш. Не. Взимам си това. Край. Това според мен беше доста добро, но аз съм с бомбата. Стой. И аз имам флашбанк. Я го метни. Чакай. Мятай, давай. Готов. Мале колко мраза това скапано оръжие. И защо си го взел? Ето Не! 39 в 3. 78 в 2. Това е гадно. Това беше гадно. Стой. Знаеш какво искам? Стой. Това ще взема това. Малко по-различно да бъде. Я да го видам. Става. О май гад! Окей. Стой. Тук стана много напрегнато. О май гад! Трябваше да фърля граната. Имах идея как... Бом. Кара. Добре. В тебе ли беше бомбата? Да. Добре. Гръмва. Има още. Сега скоро. Ще почва много такова да такова. Да. Викам такова да такова. Браво! Да, много спечелиме. Да, гръм. Ще гръмне. Внимавай. Аз се надявам. Не, това не го оцелям. Все пак спечелихме. Да. Nice, bro. I love you very, very much. Добре. Now we win, you know. It's a game. Така. Ох,
О, може ли да го мютнем то дед говори? Да. Я- Аз дори не го чух какво каза, но за да дръж таб, натисни десен или ляв бутон, натисни десен бутон. Hello, bro. How are you? I love Еми you. това правя, ама не става. Билият. Аз не си взех нищо. О, шит. Окей, то не трябва да си взема. Ей, Окей. Мале... Како спри? Како не се прави? о, ей. Ма право видео. Окей. Добре. Не. Сега ще се чуя. След видеото. Макси пред теб има хора, Знам. двама човека. Знам. Добре. Тук малко... Че? Ето! Бутон между другото говориш. Не го натискай, само ми кажи. Тап. Тап? Защо говориш с тап? Мале. Защо? Ама говориш за Дискорда ли ми? Не. В Се... етап. Добре, не знаеш, че натискаш тап, за да говориш. Интересен избор, странен избор, не го уважавам, но интересен избор. За тап по принцип, не сега, защото ти си го сменил, отваряш едно меню. В смисъл, там е скорборда. С кой колко кила има, колко умирания има и така нататък. Ама ти си го сменил. И без това. Стреляй де! Брат. Ти го видя? Знам, обаче не съм добър на тая игра. Не разбираш ли? Да, поне можеш да се опиташ да го стреляш. Аз ще умра. Дори да... По-добре да му направиш нещо и после да умреш, отколкото да умреш без да правиш нищо. Не бе, този ми го връща. Ти какво очакваш? Аз се обърках. Знаеш как? Взех ти граната. Бомбоклят! Нищо не направих бомбоклят. Добре. Сега тук мога вече да си взема неща, нали? Да, имаме пари. Добре. Не знам с колко пари останах, обаче доста добро оръжие си взех. Окей. Чай, ние от кой отбор сме? О, ма да. Ние сме контратерористи. Да. Стой сам. Стой, че аз не съм с вас. Чай. Внимавай. Тук. Ето го. Браво, бе. Взимам му бомбата. Аз не мога да взема бомбата. Да, защото си контратерорист. Да. Аз си мислих, че като вземеш бомбата от човека, който има бомбата, може да няма бомба. И става едно бомбоклят. Шорт. Стой сам. Защо го следваш? Добре. Кой защо следвам? Аз искам да стигна до тебе. Джунгъл? Е там. Да. Ти умря? Не съм. Окей. Аз съм жив. Ние само He's тримата. my city. Да. Стой. Който го правя. Стой, аз не мога да се кача. Добре, все пак. Спечелиш. Моля те му. Мютни го това. Няма. Не мога. Той
Защо да е готин? Той си пее. Ма... Добре, карай. Аре, почваме. Бра... Може ли да не се блокирайте един ръбе? Ма защо този ме бие? Защото го блокираш. Ама аз... Вие се блокирахте взаимно и той... Гатита панара, той... Майко... Не си. Добре, ето. Ела, към... окей, ти си жив. В началото му уби. Това. Как зле го фърли? Не, да, аз нарочно го метнах долу, за да не... Ако ще минава, поне да не ме вижда горе. Браво. Стой сам. Взимам си... Помпа дали да си взема? Не, купи си МК. Имаш пари. И отиди към бето, моля те, защото е само. Добре, айде ще си взема една МК, ще си взема флашбанк, едно такова и аз съм пълен, аз съм много добър, защото армора ми е 1000, дал съм 1000 лева за този армор. Мале, чай сам. Ти къде си? Сложи ли са бомбата? Бомби с A. Бомб is A. Къде е бомбата обаче? Аз се опитвам да... На АТО. АТО, това е бето. Бомбата е на АТО, това е бето. Фрок, окей. Къде е АТО са? Ето къде? Да, тук някъде беше. Да, ето го. Ето, чувам! Няма смисъл да ходиш вече. Тя ще гръмне. О, мале, как се стреснах! Добре. Да, гръмва. Нищо. Окей. Веднага се взема един такова. Аре ще взема такова. 3, 2, 1, хайде. А кой беше? Как се казваше този, който му уби? Никаква идея. No. Сега ще ти кажа. Ще ми кажеш, окей. Да, защото искам да го бия. Юник не, от нашия отбор. Никаква идея. Окей, убихме го. Макси, какво правиш? Убивам хората, които ме дразнат. Не дей. Моля те, не дей. Добре. Така само ни пресакваш нас. Убих един. О май гад. Браво! Ей! Ама той май беше... той май беше... Спечелихме! Айде са. Аз ще съм си със същите оръжия, не ми се дадат пари. То са последен раунд ли е? Не. Предпоследен? Не. Какъв? Някакъв. Не знаеш, окей. Докато то не се знае дали ние няма да спечелим нещо, дали те сега няма да ни побият 13 на 7. Има ли в играта, като спечелиш и ти дава такова? И ти дава някакво добро нещо, или? Стой! Флашбанк му отковах. И на мене си го отковах. Това флашбанк. О май гад! Чай, че се стреснах. О, това беше доста добър кил. По принцип да, ако дадеш 30 лева за играта. Стой съм. Мале, то е на 19 кръв.
Има 1 на 100 кръв. Той на 19 сигурно ще умре. Ама то... мислех си, че е АФК. Не се знае. Нищо не се знае. Не е сигурно. Да. Може и да клъчнат. Ма не знам. Дано да клъчнат. Тук става напрегнато. Браво! Спечелихме. Добре. Сега вече тук това не ми се е запазило. Да взема ли The Scissors? Или... Ай, ще ги взема. Не, знаеш какво? Ще си взема един флешбанк. Взех си такива ножици за такова. Е там. Окей, стрелят се, дай нагоре. Стой. Може ли мърднеш, благодаря. Къде си? Къде си, бе? Юфи! Юфту! Ето тук има един АФК, бум! Ето те! Яфто! Задръж shift и ходи. Задръж shift. Защо? За да ходиш, да не се чуваш. Внимай. Стой. Убили го. Бързо! Давай! Трябва аз. Не! Исках да го срежа. Исках да ги срежа, обаче не стана. Това никога не съм го правил. Ти като си толкова богат, ще... Нищо. Виж какво си взех. Хубаво ли е това да си взех? Къде си? Да кажем. Да. Пиу. Що толкова много време трябва да чакаме? Защото те имат един, който изгледа. Гледай ме. Искам нещо яко да ти покажа. Гледай. Охо! И аз мога толкова бързо. Пиу. Играем 4 в 5 и губим като кучета. Забавно. Ама защо толкова... ето! Имам 5 секунди. Айде, почнахме. Много време чакахме да почнем. Добре, това е добре. Извинявай! Аз без да искам го застрелях един и той ми го върна. Как ли ще свършат? Окей, този умря. Всички умряхме, да. Раунд lost. О май го. Това беше доста интересно. Това беше... Това беше много забавно видео, хора. Надявам се, че не ви е харесало. Не. Това беше просто... И така, хора, както видяхте, беше супер зле. Завършихме с дефит. Не успяхме, но
Все пак, надявам се да ви е харесало видеото. Ако ви е харесало, не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате за моя канал. Чао и до нови срещи!